Като спомена Fire, искам да те питам, може да очакваме нещо скоро с Fire? Да, много неща предстоят. Здравейте, Party Hub, ние сме с DJ Тео, една легенда в DJ културата. Как се чувстваш днеска за първа вечер в Клуб Етаж? Много е добре, клуба е много як, радвам се, че най-накрая в Студентски град има такова място за такъв тип музика. Какво очакваш за тази вечер, нали, като първа? Очаквам хора, очаквам да стане купон и да се забавляваме, това е най-важното. Кажи ми една песен, която ще чуем тази вечер и със сигурност ще стане купон. Тя е супер нова от новия албум на Вирго, Каса Порше, заедно с МБТ, но има и преди, че другата седмица пускам нова песен, така че... Нова песен? Да, четвъртата от албума ми, така че действаме яко. Бенс Фристайл, купих с нова кола и направих песен за нея. Ако някой не е гледал, да я гледа. Би ми разказал някаква интересна история, като се случва примерно на някакъв участник. Имахме едно голямо събитие в Пазарджик и с Fire. За първи път ни правиха ескорт с колите, изкараха на извън града, защото имаше супер много хора. What? Като спомена Fire, искам да те питам, може да очакваме нещо скоро с Fire? Да, много неща предстоят. Добре, ние от Party Hub много ти благодарим, DJ Тео. Беше ми много приятно за това интервю.